Знаете ли, че модната индустрия е вторият най-голям замърсител в света след петрола? За производството на текстил се използват близо 8000 химикала, а количествата отделени вредни емисии са огромни. Странно е, но една красива необходима индустрия като модата се превръща в страшен проблем за човечеството и заплаха за оцеляването му. Срещата ни днес е с две момичета, които не просто създават успешен стартъп, но изцяло се отдават на каузата да решат проблемите с презапасяването, създавайки платформа, която всеки може да продаде нещата, от които вече няма нужда или не му носят достатъчно радост. Какво може да направи модната индустрия, за да стане по-устойчива? Представяме ви Note. Понеже ми каза, че преди това си работила в модата първа ръка, да. Кое смяташ, че е нещото, което прави една модна компания не толкова устойчива от друга и как компаниите могат да подобрят своята устойчивост? Да. Ами, като цяло, според мен, промяната на устойчивостта, изобщо в глобален мащаб, независимо дали говорим за модата или за всяка една друга индустрия, това компанията да има намерение да го направи. Това, което е хубавото на една нова марка и нов бранд като нашия Note, макар че ние не произвеждаме дрехи, е, че ние мислим за устойчивостта още от самото създаване на фирмата ни. Това, което може да направи всяка една марка, е да мисли за това как може да стане по-устойчиво. Дали когато използва по-устойчиви материали, дали когато иска да е част от кръговата икономика посредством препродажбата на собствените си марки. Бори може да се включи тя с още... Да, аз винаги изхождам от това какво значи да си устойчив и моята лична дефиниция е, че ако не само за модната индустрия, става въпрос за абсолютно всичко, което правиме, ако увековечиш една практика, в крайна сметка и си представиш това, ако продължиме да го правим след 1000 години, какво ще се случи, ако света съответно е зарина дрехи, значи това не е устойчиво. Същото е и с разпределението на богатството. Примерно не може да се продължава ните да стават безкрайно бедни, дори да стават безкрайно богати и не може да продължаваме да консумираме ресурси на ни безкрай, без да създаваме нови и да регенерираме. Така че един бранд, просто въпросът е много лесен. Правя ли нещо, което в крайна сметка е окей, ако всички го правят по същия начин, по който го правя и аз. И всеки може да си даде отговора сам за себе си. Ако правиш по 300 000 неща на стойност $2, и са от полиестер, примерно, съответно това не е окей, защото създава страшно много неразградим буклук, който ти сам нямаш намерението да върнеш сам в цикъла си на продукция. Съответно, ако правиш 200 неща, не 300 хиляди от, примерно, материя, която естествено и лесно може да се разгради, тип вълна, памук, лен, съответно е доста по-окей. Така че това е единия начин, по който чисто, както Ана каза, от инкубирането на идеята да се замислиш просто какъв е отпечатъка. Но на второ място, за големите компании това може би е доста трудно, понеже те вече имат установени стойностни вериги от десетки години, някои дори са на 100 години буквално компании. Така че да влязат в кръговата икономика е всъщност едно доста лесно решение за тях, от гледна точка на усилия или липса, т.е. няма нужда да полагат усилия, за да си сменят стойностната верига, а примерно могат да работят с нас и през нашето решение всъщност те да печелят от кръговостта на техните продукти във вторичния пазар, което пък е нещо, което е интересно за тях и от финансова гледна точка и от екологична гледна точка. Аз видях и много интересни данни във вашата платформа. 42 000 кг въглероден диоксид, 533 000 литра вода. Какво означават тези цифри? Да, веднага ви казвам. Тук са взети в предвид средноаритметични и не само данни за колко средноаритметично ресурси от гледна точка на вода и въглероден диоксид отнема произвеждането на един продукт. По световни данни, които са използвани в Ellen MacArthur, в Farfetch репорти, един продукт средноаритметично отнема по 22 кг въглероден диоксид и 3040 литра вода, за да се произведе. Като това не включва просто самото произвеждане, а примерно за да порасне материала, да се обработи, да се обагри, да се дистрибутира, да стигне до крайния клиент. Оттам нататък, когато ние предположим, че нещо се препродава втора ръка, съответно правим някакво предположение, че то няма да се купи първа ръка същото, но това предположение не е на 100%. В случая ние взимаме статистика, която е, че 65%
шанс има, ако си купиш нещо втора ръка, да не си го купи същото първа ръка. И съответно ние дисконтираме тези стойности, които преди малко казах, с 45%, понеже все пак има шанс да си купиш и нещо ново. И всъщност това е символично изказано активността, която се случва през платформата, до какви спестявания довежда в индустрията първа ръка от гледна точка на спестяването на произвеждането на тези нови неща, понеже те вече няма да бъдат купени от пазара първа ръка, тъй като вече са купени от пазара втора ръка. Отпадъци включват изхвърлянето на всички щепсели, кабели, електронни компоненти и мобилни телефони. А тези продукти обикновено съдържат опасни материали, които могат да отделят токсични химикали в атмосферата, когато не се изхвърлят правилно. Това очевидно не е нещо чудесно за околната среда, особено когато имаме предвид ескалиращият мащаб на настоящата ни глобална криза с отпадъците. През 2021 година форумът за отпадъци от електронно и електрическо оборудване отчете приблизително 57,4 милиона тона електронни отпадъци в световен мащаб. За да си го представите, това е по-тежко от Великата китайска стена. Дори при правителствените разпоредби в страните по света, по-голямата част от потребителите избира да изхвърлят своите изчупени или стари електронни стоки в нормалния боклук. По-бърз и лесен вариант, отколкото да занесат устройствата в магазин, който може да ги рециклира. Това обаче е огромен проблем и днес ще се опитаме да разберем къде бъркаме от специалистите на Слайд. Компанията, с която ви запознаваме днес, е направила много интересно проучване, според което държим 1 милиард лева в шкафовете си. Казвам здравей на Михаил Димитров. Здравей. Основател на Слайд. Здравей, разкажи ни малко повече какво се случва, как така 1 милиард лева държим в шкафовете си. Абсолютно, това е... Цифрата звучи изключително стряскащо, но ако се замислим е съвсем нормално. Защо е нормално? Тъй като в България няма така наречените програми за обратно изкупуване на смартфони. И поради тази причина потребителите масово не знаят какво да правят с старите си устройства, когато ги подновят. И обикновено техните навици са ограничени в това те да ги заровят в шкафовете си и да изчакат момента, в който ги изхвърлят на буклука. Нали? Обикновено този момент идва след няколко години. И нашето проучване показва, ние направихме доста обстойно проучване сред няколко хиляди българи, и нашето проучване показва, че половината от българите пазят стари устройства в шкафовете си. Половината от българите. В момента, в който тези устройства са влезли в шкафовете, те са имали остатъчна стойност. И тяхната остатъчна стойност е била около 1 милиард лева. Така че всички наши нали, зрители и аудитория могат да замислят, пазят ли такова устройство в шкафа си, защо го пазят и реално това устройство, ако се преобразува в пари, по какъв начин може да са им полезни тези пари. Как сте открили решението на проблема? Какво се занимавате точно? Ами това, с което се занимаваме е реално... Ние сме партньора между продавача и купувача. И ние осигуряваме тази сигурност между двете страни, така че първо те да спестят време, за да не се занимават продавачите сами, собствениците на стари телефони, сами да търсят кой да им откупи телефона, как да го ценообразуват, да го изпращат ли по куриери или да се срещат с купувач и така нататък. Или да го изхвърлят в кофата. Или да го изхвърлят в кофата, по този начин вредят и на себе си, и на природата. И реално това, което ние правим е, ние изкупуваме стари устройства, но преди да ги препродадем или да намерим техен нов собственик, ние ги инспектираме обстойно технически, реновираме ги с нови части, така че те да може да продължим живота им, и след това ги продаваме на нови собственици, като даваме 2 години гаранция. Цветни упаковки
опаковки, излишни картонни кутии, които да заемат повече място на редовете в магазина. Това са само част от маркетинговите трикове, които козметичната индустрия използва, за да ви привлече погледа. Създателят на компанията, която ви представяме днес, преди години напуска корпоративната си кариера, за да създаде нещо много по-натурално и устойчиво за пазара в България. Традиции от времената на Клеопатра и Нефертити, стари български билкарски рецепти и ритуалите за деликатно наслояване на продукти с корени от Южна Корея раждат идеята за Lolly Lab. Винаги много съм вярвала, че компаниите много приличат на основателите си, особено в началния етап. Затова днес, заедно с Николай Лазаров от Lolly Lab, се срещаме на едно много интересно място. Здравей! Здравей! Искам да ми разкажеш защо сме точно на това място, защо то е специално за теб и как то е свързано с бранда ти. Ами това е място, на което идвам често. Това е Белата вода, Златните мостове маршрута и един участък се води Билковата алея на Петър Димков. Това го разбрах впоследствие, но реално започнах да идвам тук, като усещах някакви трудности или емоционално бях претоварен. Или имах нужда от креативност и идвах тук, за да остана насаме. Още идвам, идвам редовно. Не случайно така съм облечен, с панталон за работа, но винаги имам тениска и планински обувки в колата. От офиса в планината? Ако имам потребност, да. Няма нужда специална подготовка. Смятам, че всеки може да намери време и да отдели 20 минути или 2 часа, колкото му е нужно. Дори процесът тук може да бъде изцяло работен, защото когато човек е статичен, някакси мислите му спират, а творческият процес е свързан с движение. Всичко в природата се движи и се променя. Това може би е най-естественият процес. Знаеш ли, много ми е интересно наистина начина, по който си облечен, с панталона за работа и с тениската за разходка. И това много те свързва с твоето минало до някъде. Ти си напуснал корпоративния свят, доколкото знам, за да направиш своя малка компания за натурална козметика. Какъв беше Николай преди Lolly Lab? Ами, да, аз работих в една компания австрийска, всъщност няколко, за инфраструктурно строителство, големи компании, десетки хиляди души, милиарди оборот. Някак си в големите общности, това е моя философия днес, при избор и при създаване на нещо, вярвам в малките общности, защото там има лично отношение, има близка комуникация и една от философиите на бранда ни е да бъдем в близост с природата, да бъдем близост един към друг, т.е. да имаме истинско и осъзнато общуване, истинско свързване. И реално начина, по който всеки може да го направи, смятам, че е първо, когато се свържи с природата. Това е нашия първоизточник. Ние сме част от цялата природа на планетата Земя. Важно е ние като участници в нея да се грижим за нея. Колкото по-често човек ходи в такива дори сравнително комерциално място близо до София, това е достатъчно близо до природата, за да може човек да се отърси от напрежението, стреса и ниските вибрации на града, да се свърже с природата и по този начин се свързва дълбоко и с себе си. И това доста описва бранда ти, това е за натурална козметика. И да. Все пак, ти като човек, който обича природата, защо не започна да се занимаваш, например, с биохрани, а избра точно козметика? Ами аз от храни се интересувам и ние вкъщи така се храним. Избираме, най-важният критерий е да изберем максимално автентична храна. Взимаме от близки, от малки села, правим си зимнина. Имаме неща, които вкъщи, примерно, имаме доматен сок от розови домати, всякакви такива, които, примерно, сезона не го позволява и не избягваме покупката на вносни продукти.
Работният ми ден днес е доста необикновен. Преди 20 минути бях в офиса в София, можете да видите по облеклото ми. А вече съм на хижа Балканити в гората по покана на едни страхотни IT специалисти, които ни поканиха да видим как работят от тук. Елате с мен! Здравей! Здравей! Лаура съм аз. Лаура, понеже за програмистите се носят легенди, че не обичат планината, не обичат гората, обичат да се стоят в къщи, предпочитат офиса. Как успяхте да ги убедите да дойдат тук и кога започнахте да идвате? Да, ами всъщност още през 2021 година се зароди идеята за изнесения офис на PaySafe, именно тук в Балканити. Относно как сме накарали колегите да дойдат тук, всъщност виждате, тук атмосферата е страхотна. Птичките се чуват как пеят, зелено е. И всъщност 2021 година все още бяхме в пандемия. Хората вече бяха зажеднели за така социализация и контакт с колегите си. И така се зароди тази прекрасна идея. Чудесно. Имаше ли някой, който им се стори странно, които ви казаха, ами не, това е много странно за нас, искаме да си стоим вкъщи? Ами да, възможно е да е имало такива колеги, но разбира се, когато целият екип се събере тук в самата хижа да работи, хората видят наистина каква е работната атмосфера, че е доста по-различно, доста по-разнообразно. Всъщност повечето хора вече бяха с доста по-положителни доста по-положителна настройка. Случва ли се да ви казват, вие всъщност не работите, отивате там да се забавлявате? Ами не, дори напротив. Смятам, че точно тази среда по-скоро насърчава творческия процес и всъщност хората тук са дори по-продуктивни, особено когато са заедно с колегите си и работят на живо. Работата е доста по-бърза, доста по-ефективна и така. Имате ли различни занимания, които правите така извън работата тук? Да, всъщност опитваме се да съчетаваме работния ден с кратки разходки тук в Витоша или някакъв много малък преход, разбира се, стига и времето да го позволява. Всъщност имаме една много хубава инициатива вътрешна за лятото. От юни до септември всеки петък свършваме по-рано работния ден, така че сме дали възможност на колегите да дойдат, да си работят тук до след обед някъде и след това вече заедно с екипа си да се разходят, да си направят една хубава качествена разходка в планината и да оползотворят деня. Ти си специалист по човешки ресурси. От кога работиш в компанията? Да, в PaySafe съм от почти 8 години. В момента съм на позиция HR бизнес партньор, като през тези 8 години съм заемала различни позиции в отдел човешки ресурси. А как ти дойде идеята за планината? Обичаш ли планината преди това или по-скоро сега преоткриваш? Да, обичам планината, обичам природата като цяло. Идеята всъщност се зароди на една от нашите срещи за корпоративна отговорност. Всъщност тогава искахме да предложим на нашите колеги така малко по-безопасна по време на COVID пандемията работна среда и разбира се по-разнообразна. И всъщност ни хрумна именно да изнесем офиса си в някои от хижите на Витоша. Как се спряхте точно на тази хижа? Да, ами два са критериите основните. Първия, разбира се, е локацията. Искахме да е нещо близо до София, искахме да е така лесно достъпно, да е удобно за нашите служители. И втория, разбира се, така критерий беше нуждата от реновация. Всъщност ние искахме да подпомогнем някоя българска хижа и освен финансови средства да подпомогнем и с някакъв доброволчески труд от страна на нашите служители. По този начин да ги направим съпричастни към създаването на този изнесен офис. Здравей! Ехо, здрасти! Какъв е този чай? Билков, само витешки билки. Заповядай. Предполагам, че правиш също нещо на програмистите. Затова са толкова продуктивни, ние ги видяхме отвън. Разбира се, дава една енергия за деня.
Супер вкусен. Аз те чакам навън да ми кажеш какво обичат да си хапват и как си ги убедил да дойдат тук. Хайде, идвам. Хайде, взимам си чай аз. Здрасти, Ники. Здравей, Поли. Официално вече можем да си кажем здрасти. Видяхме, че хижата е пълна и аз и в първи момент, в който те видях, ти казах, ти не приличаш на хижар. Как се озова тук? Как започна да се занимаваш с Балканите? Ами, до някакъв степен всичко стана както може от случайно. Историята ни с хижата започна 2020 година и всъщност подписахме си договора за наем в период, в който планината беше затворена за хора. Поради пандемичните условия. Това беше една моя мечта от доста години, свързана с другите дейности, с които се занимавах преди това. Турове, екскурзии за чужденци в България. Реших, че ще търся нещо такова, като едно перфектно допълнение към тези активности. И в крайна сметка ни намери това нещо в най-подходящия момент, в който пък другите дейности бяха преустановени поради всички ограничения. Как започнаха да идват хората от компаниите? Предполагам, че всеки ден имаш доста голямо движение на хора тук, които просто се разхождат планината, но да дойдат да работят. И всъщност стана пак естествено. В един момент ние не сме се стремили точно към това да привлечем такива хора. Но след всички подобрения, които правихме и след работата, която свършихме и до голяма степен добрия интернет, който подсигурихме хижата, просто хората припознаха това място, тъй като е доста подходящо за подобен тип дейности. Освен и интернет, просто... какво друго търсят? Ами търсят вкусно хапване, вкусни напитки, вкусен билков чай, търсят уюта, спокойствието на природата, хижата е заобиколена от гора, от дървета. Друго си човек в обедната почивка да може да се разходи в гората, вместо да бяга в забързания град да си вземе нещо на крак за хапване. Просто на хората се оказа, че им харесва и почнаха те да ни търсят, ние не сме ги търсили.